Здравейте отново с въпросите ви. Никола Шипошки се интересува това. Възможно ли е дълголетието на Фернандо Алонсо във Формула 1 да се дължи на промените в болидите, които да са станали по-лесни за управление, по-тромави, по-малко натоварващи в работата на пилотите, които все едно играят на компютъра? Честно казано, автомобилите не са станали много по-леки за управление. Значи натоварванията и високите скорости, които има при тях, всъщност чисто физически са не по-малки от тези, които имаше в миналото. Значи скоростта, с която минават в завоите и интензитета на спиране, ускоренията, жетата, които, нали, понасят пилотите, са не по-малки от тези, които имаше преди. В някакъв аспект, чисто физически, мисля, че формулата не е по-лека за каране. Да, окей, освен всичко друго, има повече сигурност в някаква степен, но управлението е много по-сложно от гледна точка на многото системи, които ти трябва да следиш, върху които имаш контрол, връзката с пилотите. Алонсо е наистина феномен, защото и физически, и психически той е на едно изключително ниво на 42-43 години, ще стане през 24-та година. Така че той е много особен като характер, като желание и като физика, защото това не може да се отдаде на всеки. Не е толкова лесно да правиш подобни неща на тези години. Просто начинът, по който той се подготвя, мисли, разсъждава, бори се, е такъв, че му позволява да го прави на тази възраст, и то на изключително ниво. Аз изпомням с Фабрицио Боро, правихме интервю за списанието преди много години. Фабрицио Боро е един от двамата му физиотерапевти, един от двамата мъже, с които той работи, които са с него на всяко състезание. Другия е неговия зет, мъжа на сестра му. И по един или по друг начин Фабрицио ми каза, той не се нуждае от никаква психологическа допълнителна подготовка, настройка, мотивация. Той ги има. Просто той се нуждае от това да бъде в перфектна кондиция физическа, и това е върху което ние работим. Изследвайки кръвта му, всички органи, начин на работа, и това беше още в годините във Ферари. Така че си мисля, че това не се е променило много. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.